Отче, защо Бог не ни пази от греховете? Защо? Той Бог ли е или що е? Бива ли? Бива ли? Защо да ни лъжат? Всеки ден, всеки брат. Искам да ни се каже истината. Обича ли ни Той? Как? Кой смее да ме бъди? Тук е храм за всички. Правдата, правдицата. Имаме съдии, имаме кметове, имаме владика, имаме цар. Да не мълчат, да ми кажат къде е правдата. Всички ме лъжете, хора. Защо говорите? Мълчете, мълчете, мълчете. Правдата изядохте. Ядете я. Отче, кажи ми правда, да се моля. Отче, знаеш ли къде е моят Цветана? Знаеш ли? Чули? Тя хванала лошия път. Тя се продава. Честта си продава. Отче, защо? Отче, защо не зачува Бог? Тя бе хубава, тя бе добра. Едничка ми. Тя бе срамежлива. Кой я погуби? Кой? Пратих я там. Отче, нали знаеш? Пратих я в големия град да слугува, да не мрете. Отче, да не мрете. Тя потъна там, удари се. Ти чули хората какво казват? Всички казват, че Цветана станала. Потънала там, при уния, дето се продава. Отче, има ли Бог или ни лъжете? Няма правда, няма Бог. Чувате ли? Царят трябва да се разцари, владиката да се развладичи, попът да се разпопи. Отче, не лъжете ли, помогнете ли, избавете ли. Кажете ли,